Здравейте ви, Бокс YouTube. Имам една малка новина. Значи, това трябваше да е епизод 4, но като заснявахме епизод 3, и това всичкото го направихме в клипа, нали? Е това тук, и това мазе, е това туалетните тук, и тук тази малка стаечка направихме в епизод 3. Както и тук тия диванчета и терасата на втория етаж, където е. Но нещо ми бъгна компютъра и като влезнах папката на клиповете, видях, че ми се е изтрил клипа и с дето супер много се изнервих и нали така, и затова много съжалявам, обаче ще се реванширам за това пък. Затова следващия епизод, нали номер 4, сега и този епизод ще направя една малка фермичка, за да не е много дълъг, защото това е нещо видео като за извинение. Следващия епизод, за да се реваншираме, ще е 1 час. Ще правим много неща. А сега нали една малка фермичка ще направим и повечето нали за извинения там. Пак съжалявам. И така. Айде Никола, да правим фермичката и да спираме клипа. И следващия епизод се обещаваме за реванширане 1 час клип. Ники! Да, пишете в коментарите запис, ако искате следващото оцеляване да... Да, чак, го кажа. Значи, като свършим тази поредица, тия диаманти копахме малко, и даже в клипа тия диаманти ги намерихме яйна, ама нали, просто ужас стана. Ама, какво да се прави, случва се грешки. Значи, като свършим тази поредица, и следващото оцеляване ще има някакъв човек с нас, дето ще играе. И затова на този епизод, да. И така, всичките клипове, които правим, те са към 10 епизода, тези всички са 10 епизода. Пишете запис и накрая вече като свършим тази поредица, ще си изберем един играч за следващата поредица да играе с нас, ще му дадем IP-то, ще вземем скайпа му и си говорим и така нататък. И така, айде почваме и фермата и да спираме. И пак казвам, съжалявам, следващия епизод за реванширане 1 час. Ето тук е така, Ники. Чакай сега да съм гладен. Една вратичка е така. И Никито много се изнерви, ама и двамата се извиняваме. Тук ли? Много маят наистина. Много направихме в този клип, дето се изтриха. Много беше интересен. Да. Чакай тук само си махам тези неща. И така. Особено мазето, като го правихме и там копането на диамантите беше най-интересно. Но случва са такива неща. И нали за извинение, 100 пъти вече го повтарям, ама още маят, искам да ви се извиня. Нали 1 час. Така. И този клип, нали да не е само извинение, да е празен все едно. Ще направя една фермичка само. И този клип ще е нали епизод 3, но гадно ще се получава, ама да не разберете.
42 огради. Епизод 4, нали, 1 час 6 за реванширане. Този клип, де беше епизод 3, много хубав беше, много мая, че се изтри така. Много неща направихме в него, но терасата направихме в него, онова мазе, диамантите. И това сега, това ще е епизод 3, макар че много гадно се получава, ама няма нужда да спираме цялата поредица заради една малка изкачка, нали, така го нарича. Ще засаждаме ли моркови? Да, имаме ли? Той защо имаме ли? То нямаме, бе. Без моркове. Без моркове. Тук ще има вода само. Колко минути стана? 6 минути някъде, защото аз не го хванах в началото. Добре. По-моему да засеем. Някакъв е горе, ма иска да се телепортира до мен. Не го телепортира. Чакай, че пигнем една... Това пак ми пръща. Кой сега ще спами? Аз няма, бе. Аз вече няма да отказвам, в смисъл няма го приемам. Само че пих малко да спи така. Напри порта поне, порта, чакай аз ще направя. Крафтинг тейбъл няма ли? Фък. Къде беше дървото? Да. То левна. Опа. Аз съм готов с едната страна на фермата. Опа. Е така. Може да съждаме. Ами да знам. Ти имаме скелет и то сега иска да се бием. Еми захраната стига. Добре, хелп ми ако може. Чуйк, идвам. Да, вече го убих докато дойде. Опа. Опа, как ми е багнал обаче. Иначе ето къщата как се получи. Ние втория етаж много го работихме през този епизод, през тези епизоди, дето се изтриха. То един де. Тераса тук тя се изтри от епизода. Долу мазето. Ужас просто, ама много съжалявам. Имаш ли кофа? Какво да ли имам? Ети една кофа. Не ти хвърли. И за Трябва какво? да пълни сега с вода. Ние тук налем и безкрайен източник. Омага. Айде. Не е много безкрайно. Ето е.
Много ма дразни това, бе. Ще по-слагаме. М? По-слагаме още. Ми да я знам. Ай тук да го оставим е така, като съберем моркови от някъде. Моркови да има, искаш ли? Без природата. Искаш ли? Да. Иначе ето може така, аз май го показах. Но ама трябваше да видите как го правим, ама... Някаква кокошка има в къщата. Ето я, вижте. Но ама ти много исках да видите, ама... Трябва да виж тук тази кокошка, бе. Добре, това беше от нас, но... Не, чакай още малко. Стига е, това нали все пак е клип за извинение, не трябва да е дълъг. Изчакай още малко. Не. Добре, айде. Това беше от нас. Пак много съжаляваме за клипа деца изтели. И нали, как казахме, реванширането какво ще е. И очаквайте четвърти епизод утре най-много. И чао!